Добре. Правя това видео и знам, че може би ще съжалявам, но мисля, че така е по-добре. Искам да кажа нещо. Имам най-добрата ми приятелка, се казва Красимир. С нея се познаваме от 3-4 години. И тя имаше едно гадже, казва се Янаки. Когато беше гадже с него, аз му станах най-добър приятел. Той е по-голям от нас с една година. Тя колкото мене. И станахме най-добри приятели и докато бяха гаджета, той беше супер печен и само да чуеше, че някой нещо ми прави, едва ли не беше готов да дойде до София, за да го набие, защото е от Банско. И след това те скъсаха. Той направи нещо, не мога да кажа какво, но той направи нещо ужасно. Нещо, което е много жалко момче да направи на момиче. И почна да си променя настроението от тогава. Ние останахме най-добри приятели. И постоянно се карахме, се сдобряхме. В смисъл, аз не съм се карал с него. Каквото и да правиш, той аз винаги съм му бил приятел. Колкото и гадна се държам с него. И преди месец, след около няколко месеца с каране, той ми писа, че иска отново сме приятели. И аз му повярвах, защото той е супер печения приятел, когато е в добро настроение. И обаче казах на Красимира, тя каза, че трябва нещо да иска, нещо да просто да направи. Не може, той не би го направил това. И ам, тя каза, добре, дай да измислим нещо, ще му кажем някаква твоя голяма тайна, която е лъжа, и ще видим какво ще направи. И аз казах, ами добре. И с Краси измислихме да му кажем, че съм гей и че съм се влюбил в някакъв батко, какъвто е там. И намерихме някакво момче, което е от Америка по Фейсбук. И, и аз разказах всичко на Янаки и той повярва. И всичко беше наред. И след време той почна това, което очакваше и Красимира. А, той ме излага, че Красимира обсъждала с нейна приятелка а, какъв гей съм бил, някакви такива неща. И аз много добре знам, че Красимира не го е правил, защото това е лъжа. Обаче трябваше да се държа така, се едно му вярвам. И затова почнах да викам, ох, тази тъпачка Красимира, как можа да го направи и някакви такива неща. И той вика, аха, ти се хвана, как веднага почна да обиждаш. И пак ме прецака, заебана от всякъде. И след време ми писа, нали знаеш, че мога да кажа на всички, че си гей, имам доказателства. И аз му казах, че това е лъжа и му казах целият план, който сме измислили с Красимира. Но, но той не повярва. И сега по Ask някой му беше казал да му покаже доказателство от съобщението по Фейсбук, където съм му казал това и той беше се съгласил. И аз казах на Красимира, че въпреки че е лъжа, хората ще повярват, защото хората чакат само да чуят нещо лошо за някой, за да го сипят толкова за жестоки. И в началното училище всички ми са подигравали и са ме били. И не знам, мислих, че гимнастика е като едно ново начало. И той ме изнудваше, че ще каже. И, и казах, Краси, трябва да измислим нещо. И тя стана гадже с него, колкото и да не го понася отново, само за да не каже той. И ви пожелавам вие да имате една така приятелка, защото тя е просто невероятна. Както вижте, би направила всичко за мен. Аз бих направил също всичко за нея. Буквално бих се продал на някой. Но аз съм момче и това е по-различно, докато тя е момиче и просто не искам да го позволявам да го прави. И знам, че ще съжалявам много за това видео, защото хората ще ме намразят още повече. Те без това само ме мразят. Имам съвсем малко приятели. И хората ще почнат да ме обиждат. В гимназията сигурно всички, които са ми приятели във Фейсбук и в гимназията, ще почнат да ме обиждат. Въпреки, че не знам, няма как да им се сърдя. Понеже, не знам, просто са супер печени хора.
Но предполагам, че и 5 години гимназията са същите, както в началното училище. Но съм свикнал да ме мразят и да ме обижат хората, така че предпочитам аз да страдам, отколкото Красимира да прави жертви за да ме спаси мене. Правя това видео, за да ви кажа истината. Понеже Янаки ме заплашва, единственият начин той да каже на някой е, примерно, да добави всичките им приятели в Фейсбук и да им го напише или да знам аз. И просто, ако искате ми вярвайте, не моля никой да ми вярва. Просто за да знаете истината, за това го казвам. И много ще ме намразят след това видео. Много ще почнат да ме обиждат. Кой знае колко хейтърски въпроси ще получа по Ask. То не е, че сега не получавам, да. Просто не знам как да го кажа. Хората трябва да бъдем по-добри. Вероятно всички ще ме намразят след това видео. Предпочитам да съм добър приятел и да кажа истината на хората, отколкото Красимира да страда заради мен. Така че, обичам така си.